И здравейте хора, днес ще има giveaway. Той ще бъде пак различен. И за вас, за съжаление, пак ще има един победител. Трябва да познаете дума. Ще попитате каква ще е думата? Ще я напиша в коментар и ще ви я кажа. Думата ще бъде... Ще дам жокери малко. Нещо, което го празнуват хората. О, не, няма да е тази дума, ще е друг. Започва с ро и завършва на н. Започва с ро и завършва на н. Започва с ро и завършва на н. Трябва да познаете тази дума. Ще напиша в коментара с това. Не думата. Да, каквото трябва. Няма да давам повече жокери. Рош. Ро. Ланга-лунга. Н. Ро. Точка. Н. Да. Ро. Точка. Н. Да. Чао хора! Това е от мен. Абонирайте се, ако ви харесва клипа. Дайте парец нагоре. Чао!